И два най-рано, тръгва си най-късно. Марко Петровски. Най-благополучният тестър на Барбарон. Early Bird Guidelines. Македония на 3 морета от сега до Япония. Първо Младен Андонов, а сега Марко Петровски. Паркометровски. Плака така. Креатин диета. Марко има ли шофьорска книжка? Early Bird Guidelines. Марко Петровски трябва да си купи книжка. Марко Петровски. Колко струва една книжка? Колко струва Марко Петровски? 2 айрана. 2 заплати. 2 проекта. 2 държави. 2 планети. 2 спагети. 2 солиети. Една фирма. Deploy the build in the Xbox folder. Sorry, Tails! Finish the run by the end of the day. Sorry, Cream! Delete all your save data and complete every achievement on a mobile device before lunch. Sorry, Big! And don't forget to wash your hands before and after using the toilet. Sorry, Blaze! Daily in 2 minutes. Македонска една деница е, леки. 6 букви. Салам. Оногова, що е еднакво светлина и тъмнина. 7 букви. Савели. Македонският Марко Петровски. Петровският македонски Марко. Марко Петровски от Македония. Македонският Петровски Марко. Най-изящните и красноречиви бъгове на проекта са логнати от Марко Петровски. Марко Петровски. Марко Петровски, в който Шадъл таралежа изважда и за Соник 7 пъти в главата. Както и бък, в който Соник таралежа и Ейми This is going to be intense! в автомобил. We know that Marco will not come back to us. Thanks, Marco, for these bugs you've logged during Terra. We are Sega. We are gaming.